Здравейте, приятели на нашата биоградина. Днес ще ви покажем нашите краставички крокодилки. Тази седмица се е родила първата. Това са те. И тук какво се е скрило? Първата краставичка. До сега не сме отглеждали такива. Вижте, че доста добре изглежда. Мислим по принцип да оставим за семе. И вече следващия, вторите и третите да си ги късаме за ядене. Тук има още едно малко бебе. Ето ги и другите ми краставици. Тези тук са тигрин. Комбинирано ги отглеждаме с копърче, както казахме в предните видеа. И само да фокусирам къде бях видял нещо. Ето. Една доста добра краставичка. Хубав размер, добра форма. Още някъде бях видял една. Ще я видя, като ги надигаме след малко, защото доста са пораснали за една седмица. Тук се показват още няколко бебета. За следващата седмица ще бъдат готови те.